И така отново Васил Атанасов, поизвестен като Пумата или дебелата цицка с черните ногтета, отново показа своята тъпота. Утро на всички, започваме новия ден с продължавайки моя видеопъзел приключенията на един българо-американски шофьор, както вече го познаете, от 2017 година. Това е нещо, което искам да направя обращение към Мишо Шамара. Проследих това, което беше се включил на лайв при Тана странно, първото, което е: Пумат, ти наистина ли страдаш от амнезия, или просто се преструваш, за да може хората да те съжаляват? Че е мил. Това, което беше се включил на лайв при което ми е много странно. Това не е готино, Пумат. Ние мислехме, че си умен, че мислиш адекватно, но се оказа, че хич не те бива с главата. Как се справяш с стреса в консервата? Едно птиче ни каза, че постоянно си сменял фирмите, в които работиш. Защо ли? Сигурно е защото по цял ден си лъскаш в консервата и си мислиш за виолин бакшиша. Ти, Пумат, не си човек, на който му се работи. Ти искаш да взимаш големите пари от Америка и да си пръцкаш по цял ден в консервата, която мирише на потен сумист.